Здравейте след рекламите по ТВ7. Вие сте на живо с финалната вечер на шоуто Музикална академия. Ако ви сърбят ръцете да гласувате, потрайте. В гласуването има смисъл. Иха, само ако линиите са отворени. Вместо това, затейте дъх и се молете, защото сега е момента да научим кого сте поставили на трета позиция в първия сезон на Музикална академия. Мигът на истината настъпи. И така, две песни преди края на формата, един от финалистите ще отпадне от надпреварата за голямата награда от 100 000 лева. Днес всичко е в ръцете на зрителите. Единствено от техния вод зависи дали ще си тръгнете като победители или с утешителната награда, че сте стигнали до финала. Георги Кичка Поли. Човекът, който събра най-малко зрителски гласове след изпълнението на авторските ви песни. Онзи, който отпада от битката. Зрителите на ТВ7 гласуваха и решиха почетното трето място в първия сезон на Музикална академия да заеме Георги, това си ти! Георги, ти отпадаш на крачка от голямата награда. За теб са гласували 20,43% от зрителите. И така, Кичка Бодурова и Поли Генова, вие сте двете истински финалистки в първия сезон на Музикална академия. Трябва ли да тръгвам всъщност? Да. Дали? Сигурно. Той ние не те пускаме. Няма да си ходиш. Няма, оставаш. Няма да го даваме! Не. Не го даваме! Не ги давам. Не. Чакай, значи аз ли ще пея? Аз си пея сега. Ти си сега, Кича, да. Чакай, да ти да малко да се напудря. Георги! О, Боже! Всъщност днес са най-големите елиминации, сеща. Един от Поли и Кичка ще стане истински победител. Но няма да е лесно. Поли и Кичка, предстои ви да изпеете по още една песен. Това е вашата любима песен. Онази песен, с която искате да убедите зрителите, че вие сте участникът, не конкурентът, а вие сте любимецът на България, който наистина може да пее. Гответе се! Последната битка предстои. Успех! Уважаеми зрители, двамата кандидат-победители вече са ясни, но наградата ще вземе само един. Затова отново отваряме линиите за гласуване и ви питаме, кой от тях заслужава да стане шампионът в първия сезон на Музикална академия? Ако искате Кичка Бодурова да стане първия победител в Музикална академия, изпратете SMS на номер 17452 или наберете 09-01-55-452 от стационарния си телефон. Ако смятате, че Поли заслужава да си тръгне като победител, гласувайте за нея с SMS на 17459 или просто наберете 0901-55-459 от стационарния си телефон. В този момент отново преразпределяме гласовете към 100%. Ето и откъде стартира временното класиране в финалния вотинг на зрителите. Уважаеми зрители, предстои да ви пуснем временните резултати. Новото е, че този път те са със снимки и вие вече виждате, че Поли води с 60.97%. Кичка Бодурова има 39,03% от зрителския вод. Трябва да кажем нещо много важно. Гласуването е изключително активно и Кичка Бодурова и Поли Генова няколко пъти по време на този лайв размениха местата си. Това беше, уважаеми зрители, от тук насетне и двамата няма какво повече да губят. Искам да ви кажа, че във вторник отново имаше огромно разместване. И само гласовете ви, вашите гласове определиха кои да бъдат
финалистите в Музикална академия. Днес на лайфа отново на няколко пъти местата бяха разменени и затова сега всичко зависи от вас. Тази разлика много лесно може да бъде стопена. Нека по-добрият победи. Повтаряме ви, че това са временни резултати. Гласувайте за своя фаворит, защото вие избирате кой наистина трябва да спечели Музикална академия. Вие и никой друг решавате кой да бъде победителя в първия сезон на Музикална академия. Уви, но и третото място не е малко. Затова моля за вашите бурни аплодисменти за третият в класацията на зрителите. Георги! Жестоко. Браво. Браво, Жорка. Сега трябва да ни кажеш първо как се чувстваше през тези 3 месеца и второ, кой измежду Кичка и Поли Генова трябва да спечели Музикална академия. 3 месеца наистина не бяха малко време. Имах щастието да бъда с едни от най-известните хора в България на едно място, най-добрите певци, въобще най-големите звезди на България от музикалния бизнес, за което не знам, рядко се случва такава възможност. А кой трябва да победи между Кичка и Поли? Двете са адски талантливи, много са различни, така че нека победи най-добрия. Преди да си тръгнеш... Преди да участваш в шоуто, каза, че си на кръстопът, дали да се върнеш в музиката или да се оттеглиш завинаги. Да, така беше. Какво решаваш? Публиката да каже. Музикална академия ми представи една възможност да наистина да осъзная, че това е нещо, което съм най-добър и това е нещо, което искам да правя. Така че надявам се да имам късмета за напред да продължа да занимавам с това. Много ти благодаря, Георги Избек, уважаеми зрители. Жоро, преди да си тръгнеш, Vivacom ти подарява слушалки Beats by Dre. Слушалките на звездите, създадени от легендарния изпълнител и продуцент Доктор Dre. Тези слушалки са емблематични за най-големите звезди на световната музикална сцена, като Lady Gaga, Eminem, а сега и ти си един от тях. Заповядай! Заповядай, мен. Благодаря много. Да изпратим се аплодисменти! Георги! Георги, за който приключиха тези 3 месеца в Музикална академия, но последните двама финалисти имат още малко работа, но най-важната. Преди да видим изпълнението на първия кандидат-победител, нека изгледаме един материал, в който дъщерята на Кичка Бодурова ще се опита да ни накара да гласуваме за нея. Още веднъж ще поисвети за Кичка Бодурова. Кръста ме разпънат, със скал да ме покрият, аз битките печеля с песента. Вълмях се много дали да участвам в този формат, но най-много ми повлияха думите на моята дъщеря. Мам, ти трябва да участваш. Толкова много те обичат. Ти трябва да бъдеш там. Тя има такова глас, който никой няма на света. Тя е уникална. Това, че тя ми каза така, беше най-доброто. Тя е най-близкият ми човек на този свят. Аз доста чаках и не само, че чаках, аз просто знаех, че не мога да имам дете. И затова... Може би затова ми е така скъп. Не можете да си представите какво беше, като разбрах, че мога. Много ми липсва. Искам да си дойде и да виждам, обаче първо искам да свърши на първо място. Оставам тук, на тази сцена, и пресента ми няма да уме. Изпълнението, което следва, искам да посветя на моето детенце, на моята Кристи. Мамо, знам, че ще победиш днеска и знаеш, че съм с теб. Много ми липсваш и обичам те. Чакам ти в Америка. Чао! Дами и господа, Кичка Бодурова. Thank you.
майко България, изстрадала горда столетница от чужди орди. Чужди орди нападана от своите рожби предавана за крилнице майко България, разпъната майко юнашка през битки жестоки не свала глава, разплакана, тъжна, но вечна. През битки жестоки не свала глава, разплакана, тъжна, но вечна. Да чуем вашите силни аплодисменти за Кичка Бодурова! Благодаря, благодаря много. Стори ми се, че така те разчувства. Да, да изчакаме аплауза. Стори ми се, че така те разчувства това, че видя дъщеря си, която сме дебнали да запишем по скайп. Редакторката я е записала на собствения си лаптоп. Рая не е спала цял вечер, за да го направи. Че едва ли не нямаше да започнеш да пееш тази песен. Много силни емоции, като че ли имаше в началото. Микрофона, моля те. Нека да не плачеме сега. Аз чакам се търпение да бит. От кога не се е виждал? Еми от април. Само дойде тук за малко, за няколко часа я видях и после изчезна с приятелки, само като изпратих на аерогарът. Кога ще я видиш? Важното е да е добре. Еми ще я видя в сряда. В четвъртък. Сряда тръгвам от тук. Благодаря. Люси. Аз мисля, че настана финала, който наистина почти всички, за който почти всички купнееха, наистина поне две различни поколения да се съберат на тази сцена. И аз съм щастлива, че имаме и две певици, които имат много силни гласове. И въпросът според мен в този финал ще бъде не колко било добро изпълнението, защото аз съм... Вашето изпълнение беше много добро и съм сигурна, че следващото изпълнение ще бъде добро. Въпросът според мен ще бъде за кое поколение ще гласува зрителят на България или зрителят на това предаване. За вас или за младата Поли? Това ще бъде единствения въпрос, защото според мен и двете са добри певици. Аз мисля, че е по-важно, че сме тук на финала и е много важно да видим всъщност на кое стъпало стоим в поп-музиката на България. Георги Христов. Една емблема на Кичка Бодурова. Една песен, която тя пее години наред.
написана от гениалният музикант Илия Кънчев, светла му памет, от който е основателя на група Импулс. Една песен, която той създаде точно за Кичка и Кичка през годините пълни сърцата на милиони българи. България и по света. Фънки! Ами аз искам да се въздържа от мнение. Е, не може да се въздържи, защото сега е най-решителният момент. Ние сме били тук 3 месеца на тази сцена, за да стигнем до тези коментари. И това е твой последен коментар за Кичка Бодурова. Уф. Аз съм правил 5 златни Орфея. Мислих, че това го няма вече зад гърба ми. И станах свидетел отново на златни Орфей. Ами много ми идва, признавам се. Това лошо ли е, не мога да разбера. Ами за мен е малко нафталин. Много е добре, тя пее страхотно, обаче нищо ново и нищо интересно. Съжалявам. Здраво. Я да попитаме публиката, кой от вас иска да върнем златни Орфей? Браво! Питам... Браво! Няма да го връщаме! Еба ти кефа! Браво! Слава Богу! Това е хубаво, че ползваш тази красива дума с Е пред дъщерят. Много се извинявам. Здравко! Емоции. Кички, ти си един изключително достоен човек. Аз тук няма да се съглася с Фънки. Не става въпрос за Орфея. Не става въпрос за Орфея. Става въпрос, че най-жалкото нещо е, понеже тук не спряхме да говорим, това е модерно, това е демоде и така нататък. Това само у нас го има. Никъде няма модерно и демоде. Има колоритност в музиката, има различни жанрове, хубава, различни стилове и общо взето, с две думи, хубава и лоша музика, с едно изречение. Така че, Кички, ти си достоен човек, защото не промени стила, човек трябва да се научи. Много моля, после ще ръкопляскате. Човек трябва да се научи да разбере един творец, ти си го разбрала. Най-важното кое е? Житейският път е с начало и край. Когато си постигнал връх с един вид творчество, най-грешното е в зенита на своята кариера ти да започнеш да пееш нещо друго и да се правиш на модерен. Тогава ставаш жалък. Ти си голяма, защото пееш това, което можеш. И аз ти се възхищавам. Така е, прав си. Сега трябва да чуем още веднъж твоите последни думи към хората, които те подкрепиха през тези 3 месеца. Трябва да знаеш, че както София не е България, така и тази зала не е България. Защо хората трябва да гласуват за теб и въобще какво е обръщението ти към всички тези хора, които са твои фенове и които те обичат? Аз искам да кажа, че през цялото това време на формата никога не съм получавала повече обиди в живота си, в професионалния, както тук. Макар, че се гордея, че съм на тази прекрасна сцена. И въпреки всичко, устоях заради моите фенове, за да им докажа и да докажа на себе си дали заслужавам тяхната подкрепа. Затова, ако наистина заслужавам, бъдете с мен до край. Благодаря. Уважаеми зрители, ако искате Кичка Бодурова да стане първия победител в Музикална академия, изпратете SMS на номер 17-452 или наберете 09-01-55-452 от стационарния си телефон. Финалът в първия сезон на Музикална академия наближава със страшна сила. Само още една последна песен и зрителите ще изберат кой наистина може да пее. Освен наградата от 100 000 лева, победителят тази вечер ще получи и 2 билета. Аз дори съм си ги приготвил. За световния шампионат по мотокрос, уважаеми дами и господа. Фристайл. Night of the Jumps. Голямото моторно шоу ще се проведе утре в зала Арена Армеец. За всички фенове на моторните спортове, TV7 ще предава нощта на скоковете на живо. Може победителът да отиде с неговата веспа да прави тия скокчета.